сме децата от Розовата долина. Учим в най-голямото училище в града, село Екзархантин първи. Ние сме втори В клас и сме музикална паралелка. Обичаме веселите истории на Хитър Петър. Любимата ни история е Отровната баница. Сега я подготвяме като театрална поставка. Поздрав, втори В клас! Прочетете приказката Отровната баница. Илюстрирайте я. Айде, Моника, пъзъл. Отвори мамата пъзъл. А това е нашия пъзъл. А това е нашия пъзел. Ако го сглобите, ще откриете рисунка на нашо другарче. Отзад има пословица. Наредете и открийте коя е пословицата. А тук, ако разгърнете баницата, ще открие други заглавия на Хитър Петър. Ако вземем един прибор и го поставим в правилната чиника, ще получим качества на Хитър Петър и чорбаджията. Ако свържете правилно ябълките, ще получите синоним. Оберете ябълките, сложете ги в кошницата, така че всяка дума да си намери синоним. Желаем да успеем. Желаем ви успех!